страхотна си наистина. Благодарим. Сега да оставим в ръцете на бандата, нали? Момчета, ще забиете ли парчета? Мисля. Супер сте. Just the fun for what it's
За група RTM, дами и господа. Сега, скъпи приятели, хоп, хоп. Така, готови сме, всичко е перфектно. Още да кажем нашите приятели и спонсорите. Auto Battery Trade. Малко оттръгваме. Може да спазваме предварително уточнение, това е много важно.